ти правиш, бе? Не. DX! DX. Ево не преди такова не се бавя, брат. Не се бавя. Него той прави клипа. И това е лайв чат. Него нека да си прави какво. Лайв чат, бе, май. Не, бе, май, тя писа на клипа, бе. Клип правиш, не? И що, бе, за спомен, бе, майна. Спомен мани клип, що? Пижам, ти да си ли на скарата? Какво правиш ти? Ови ти, бе! Ще да си обърнеш камерата, си снимаш с него? Как да си обърна камера? Не, това е да снимаш. Еми, няма ли да настройки? Тебе си обръщаш предната камера да се снимаш с теб. Няма ли? От тя си обърна задната камера. И, ба, теорично чат. Айде, кохти! Вино има ли? Вино, брат. Айде, на видно сме. Да свърши, да се втера бутилка. Мъчи ме, нещастник. Не снимам, бе! Сега ти имам при скарачиите. Да, снимай с карачите. Къде е скараджията? Аха, пижамски. Тука са. Сме на скарите. Влачи Киро. Нема начин. Екс. Билиците. Така. Кебабчетата, като гледам, изглеждат страхотни хлябеци имаме. Има хлеб, има всичко. Ето ги Пламен Бонев. Петър Андреев. Сега тука налива на вински. Така ли, майнички? Няма чашка, защо? Ето, ама има чашки. Бричеда бисер. Абе, що не слагате тази пилюка? Негър! Мъката! Без